При нас вече е Калин Класанов, собственик и управител на биомагазини Слънце и Луна. Здравей, добре дошъл. Здравей. Всичко това, което виждате тук, са биопродукти, което значи, че са изключително полезни, здравословни, нали така? Ами, става въпрос за продукти, които нямат химикали, не са отгледани по начини, по които са торени с химични торове и не са пръскани, нямат нитрати. Нямат нитрати, нямат антибиотици, всъщност месото само може да има. В месото няма антибиотици, в самите, ако е животински продукт, няма, самото животно не е гледано с антибиотици, за да може, нали, мляко, ако става въпрос и така нататък. Да, добре. Ти в случая си ни донесъл тук зеленчуци, с тях ли да започнем? Аз предлагам с тях да започнем. Значи, искам да кажа, че всъщност това са в момента сезонните ни зеленчуци, които имаме в България. Ние правим едно... Зелената салата, маруля, копър, магданос. Копър, магданос, има пресен лук и моркови. Ама трябва да ти кажа, че и цвета им е различен. Ами, вкуса им е още по-различен. Наистина ли? Много по-различен. Истински е. Ами, един човек, който започне да се храни с биопродукти, според мен трудно би се върнал към нормалните. Имат мирис и ухаят прекрасно. Много свежо изглеждат. Всъщност ние в магазина правим едно усилие такова, за да можем да предлагаме на нашите клиенти продукти, които са пресни, сезонни, и се свързваме с малки производители, което ни е много важно да са и български производители. Значи това не може да става в много големи количества, така ли? Ами, не става в много големи количества. Става въпрос, например, за тази малка ферма в Моравско село. Се казват. Много личи с района там? Ами, района е предела, между двете Рила и Пирин. Красота. И какво? И те отглеждат тези зеленчуци. Те са сертифицирани зеленчуци. Ще имат и в последствие още доста зеленчуци. Просто това е за момента, което излиза в този сезон. Ние правим доста усилия, за да можем да ги получим, да ги продаваме на нашите клиенти, докато са свежи. Добре, за да не сбъркаме, когато си купуваме такива продукти, какво трябва да гледаме? Какъв сертификат трябва точно? Ами, поначало, когато продуктът е пакетиран, нали, не говорим за свежите, защото те по същия начин те са пакетирани, имат всяко едно е с маркирано по някакъв начин. И си има такова стикерче, което казва това нещо. Има и знаците, които определят, че е биопродукт. Те са различни. Има много сертифициращи органи, но всичките се водят по една директива на Европейския съюз. Така. Нали, ако става въпрос за Европейския съюз. Отделно от това аз исках да ви говоря също и за зърнени неща, които присъстват в нашата трапеза. Те също са отглеждани тук в България, така? Не, тези вече са вносни някои от тях, като продуктите, които ни ядеме ежедневно, е много важно също да са био, защото ние, значи всички тези химични неща, които са по начина, по който се отглеждат. Аз не мога да си представя едно нещо от това, което пазарувам всеки ден, което да е чисто и да е био. Няма такова, нали? Всичко има или консерванти. При вас, има консерванти, подобрители. Бих искала поне млякото, което давам всяка сутрин на детето си, да бъде истинско. Ами, консервантите до някаква степен има и природни консерванти. Природата ни е дарила с, например, лимона. Той е природен консервант. Използва се при много при храни, които са пакетирани. Се използва... Какво, слага се лимон или се намазва с лимонена киселина или нещо такова, което е... Аз не съм производител, за да мога да ти кажа точно по какъв начин, но има между всичките които познаваме, за биопродуктите те са съвсем малко позволени и то са предимно неща, които идват от природата. Няма химични консерванти. Да, не може съвсем да се избегнат всички вещества, но пък и те не се усвояват всички от организма, така че е съвсем адекватно. Аз исках да ви покажа една много интересна култура, едно семе, което се казва киноа. Да го опитам. Ами то е семе, което не може, нали, трябва да се вари. То е много лесно, значи това е... Инките са го нарекли, всъщност белите хора са го нарекли златото на инките, защото инките са го използвали. И са му... То е богато на протеини, като цяло той съдържа и 9-те аминокиселини,
Значи киноата има магнезии в нея, има... Добре, аз бих го възприела повече като въглехидратен продукт, а той е много богато на протеини. Да, той се препоръчва даже за хора, които страдат диабет, остеопорозис, такива болести, които... Защото киноата възпроизвежда, да помага на клетките да се възпроизведат, да се ги регенерират. Изключително полезно. Може ли на малки деца да се дава? Да, и няма глутен в киноата, което е много важно също. Да, си спомням, че когато моето дете беше малко, не беше забранено. Да, защото малките деца просто не могат да усвоят добре и се трупа в организма този глутен. И за бременни е подходящо? Да, подходящо, изключително подходящо и за бременни. Значи, друго подобно на киноата е амаранта. Това ще опитам. Всички тези две култури са много лесни за приготвяне. Може човек да си помисли за тях като за ориз. Може да заместим ориза с тях. Да. Приготвят се много бързо. С водичка само? Да, с вода. 1:2, например за киноата, 1:2, вари се 10 на минути и е готово. Може подобно на ориз, така ли? Да. Като гарнитура може да си сложим подправките, които желаем? Да, може и да е сладко, може да го направите сладко, може да го направим солено. Какво малко като гриз халва ли ще стане? Не, те се отварят, те си увеличават обема си и има и този момент, че те са много хранителни. Да, и ни е достатъчно, например, една чаша... цяло семейство да нахраним. 3 човека без проблем ще се нахранят. 3 човека, ама такива слабички като теб. Не питай ме на мен колко ми трябва. Накратичко да кажем за тези двете, защото искам да отделим внимание на козметиката и другите продукти за тук съм също донесъл и една култура, която се казва шпелта или лимец. Нали? Да, това е сорт жито. Уникалното при него е, че има ниско съдържание на глутен, древен сорт е. Да. И не е култивиран чак толкова много, защото дава много по-малки добиви. Хората не са му обръщали внимание. Имаме, общо взето, повечето ни продукти, които са на пазара, са от пшеница, от един сорт. Има 1000 и няколко различни видове пшеница, които не ги ползваме. Да, тук става въпрос за нещо, което е с по-малко глутен и е по-полезно. А това какво е? Това е елда или гречка с друго име. Това се използва в руската кухня, май. Да, много в руската кухня се използва. Там и вирее повече като това. Те имат това като култура. На какви вещества е богато? Това е също пак безглутенова култура. Полезна е може да се захранват деца с кашички от брашно от елда. Като се смели хубаво? Да, като се смели или като има и готово брашно, което се продава. Тя има нужда малко да се накисне преди това, за да може да се свари по-добре.